Здравейте, аз съм Махти. Днеска е 26 януари. И също така, 27-та година, в понеделник, да знаете, че ще предстои онлайн обучение. И поне днеска, и ако не ви харесва онлайн обучението, днеска се нарадвайте с този клип за Австралия. Бестои днеска е денят на Австралия, както вероятно знаете. Но за сега, да не губим време, да започнем с да четем нещата за Австралия. Ето, Австралия. Сега да прочетем тази кратка информация. Започвам. Австралия е най-малкият континент, а територията й принадлежи на една държава. Централната част има обширна пустина, която е изключително гореща и суха. Повечето австралийци живеят по крайбрежните региони, където е по-хладно. Там много хора практикуват спортове на открито като сърфинг. И ето къде по принцип хората правят сърфинг. Тук, близо до град Бърнс Бей, се прави сърфинга. Друг спорт в Австралия е крикетът. Той се прави ето тук, където виждате белия човек, близо до град Пърт. И ето още, има още сърфинг. Близо до град Мелбърн и както и близо до остров Тасмания. Да знаете, че остров Тасмания е 26-тият по големина остров по света. И втора по големина остров в държавата и континента Австралия. Само държавата. Тото континента, вижте колко е. Всъщност е голям. Ако говорим и водните площи, има много островчета, плюс малко от Индонезия, Папуа Нова Гвинея, Австралия и Нова Зеландия. И сега ще прочета за Пърт. Вижте само как изглежда града. А сега. Този крайбрежен град е столица на щата Западна Австралия. Вижте я, Западна Австралия. Тя е един от 8-те щата на Австралия. Центърът му е застроен с модерни небостъргачи. Макар да е един от най-изолираните градове, Пърт е дом на различни хора от културата. Също така в пъти има и хубави статуи с кенгурата, но за съжаление не мога да ви ги покажа. Виж, друга забележителност, която се намира в щата Северна територия. Нарича се Уру, скоби Айърс Рок. Вижте как изгледа. Оу! Това уникално скално образование се издига величествено в пустинята в австралийската северна територия. Уру има важно духовно и културно значение за местното население аборигените. В Австралия обитават също така и кенгурата много. Ето и животното кенгуру, вижте го. Кенгуру. В Австралия живеят много уникални животни, каквото е и кенгурто. Подобно на другите торбести животни, то носи малките си в турба на корема. Придвижва се като скача на задните си крака. Сърфинг. Слънце, пясък, сърфинг. В Австралия има дълги ивици, пясъчни плажове. Хората обичат да карат сърф по едни от най-големите вълни света. Те се намират в Австралия. И близо до град Мелбърн, остров Тасмания и Бърнс Бей всъщност се прави този сърфинг. Австралия е равнинна, планинска и пустинна държава. А сега за железницата. Индийско тихоокеанска железница. Тази пътна линия свързва Пърт на източното крайбреже с Сидни и западния бряг. Ето го, Пърт, Сидни.
И вижте как тече. О, тази железница много е дълга. Тази железница, така че има една в Русия. Тя е по-дълга от тази. Все пак. А сега с камъка Опал. Опал. Той скъпоценен камък се среща в различни цветове. Зелено, синьо и жълто. И вижте го точно как изглежда по принцип. Сега пустинния грах. Пустинните значи има и грах. Това интересно диво цвете расте в сухите райони. На пустинята Тамами, пустинята Сипсън, Велика пустиня Виктория и голямата пясъчна на пустиня. Обединени заедно, те образуват огромната австралийска пустиня. А сега барбекюто. Барбекю. Австралийците обичат да готвят и да се хранят навън. Барбекюто е чудесен начин за приготвяне на вкусна храна. Затова е много популярно. Вижте как изглежда малкото кенгурче в торбата на майка си. Сега тасманийски дявол, който живее на острова Тасмания. Тасманийски дявол. Това свирепо животно е разметен куче. Живее единствено на остров Тасман. Наречено е дявол заради агресивния му нрав. Операта в този град тук Сидни. Оперът Сидни. Сидни е най-старът и най-големият град в Австралия. Представим му се намира градската опера, чийто покрив прилича на корабни платна. Търсене на храна. Аборигени. Аборигените са коренните жители на Австралия. Някои от тях още са верни на традициите си. Дори знаят как да намерят храна сред сухите храсти, например ларви на нощни пеперуди. А сега големият бафирен риф. Това е най-големият корал риф в света. Намира се в североизточния бряг на Австралия. Територията му е колкото Япония. Любимо място на гумачите. Гумукачите. Ето хората, които се гумукат. А сега влакът Ган. Тая железница се движи от Дарвин до Аделадия. Пътуване дълго 2969 км или приблизително 3000. Ето го Дарвин. И ето е тук Аделидия. Доста е дълго. А сега летящи лекари. За да достигнат отдалечените райони, лекарите пътуват с малки самолети. Ето как излезат тия самолетчета. Сега акулите. Голяма бяла акула. Тези огромни акули се срещат в морето край Австралия. Големите австралийски залив. Ето го. И акулата. Тук се движи акулата. А сега водопадът Нелсън. Този водопад се намира в защитената зона на дивата природа в Тасмания. А сега купата на Мелбърн. Това конно набягане е едно от най-значимите спортни събития в Австралия. А сега да видим как е здравей на техният език. Австралия говори език, но английски език. Но има здравей, но неговото не е hello, а good day. Това е така, защото не говорят баш английски, а всъщност говорят диалект, австралийски диалектен английски. А сега кучето, което е молох. Те пустин гущи, не кучи гущи, те пустин гущи имат шипове по кожата, за да се защитат от нападатели. А сега колесен параход. Колесните параходи все още пътуват по реките Мъри и Дарлинг. Ето я Дарлинг. И ето го Мъри. А сега трите сестри. Това го знае, три скални кули се намира в Сините планини. Това в тази планина също се казва Сините планини.
А сега австралийския футбол. Той спорт участва два отбора от по 18 играчи. Играе се професионално само в Австралия. А сега да видим. Нещо пропуснах ли? Ето, Фара пропуснах. Фар на нос Байрон. Този фар на най-източната точка на Австралия се гри за безопасността на корабите, които пътуват от Нова Зеландия до Австралия. Или от Уори Пайн до Австралия. Или от Норфолк до Австралия. И обратно, към Лоне Парин пътуват към Норфолк и към Нова Зеландия. А сега птица човката. Този яйце с нашия бозайник се среща само в Австралия. А сега националният парк Какаду. По скалите на този парк може да се видят аборигенски рисунки на европейските кораби, пристигащи през 18 век, английските и холандските. Тук е завладяна Холандия, тук от Британската империя. А сега ядките. Ядки макадамия. Макадамията произхожда от Австралия, а ядките са много вкусни. Много вкусни. А сега нещо коралите! Най-разноцветни. Най-различни разноцветни рибки живеят сред коралите в големи басейни. И ето да ви припомня как изглежда този риф. Или изглеждаше. Както е по-правилно според вас. И сега ще ви покажа отделна страница за големият бафирен риф. Вижте как изглежда този голям бафирен риф. Голям бафирен риф и формацията му. Големият бафирен риф е най-дългата верига от коралови рифове. Намира се къде се възможност бригоне на Австралия. Толкова е голям, че се види от космоса. В него живеят над 1500 вида риби. Ето го местоположението. И така изглежда. Вижте, много корали и много животни. Корали, корали, много, много корали. Толкова много, че не можете да се нагледате. А сега малко така ще ви го задържа, за да можете достатъчно да се нагледате. Но ако не можете да се нагледате, ви препоръчвам да спрете клипа на пауза, за да можете да се нагледате. Ако изисква един-два дена, просто можете, ако сте на телефоните, да го направите на скриншот и да си го сложите на тапет. И това също. Това. И тази къща тук да се нагледате. И не забравяйте да ми сложите лайк и да ми се абонирате за канала. Но сега да се сбогуваме. Чао, чао! Ще се видим скоро и честит ден на Австралия!